Аз съм Тишко, тук е Петко, тук е Хриса. И сега отиваме на екскурзия до Плевен. Екскурзия до Плевен! Екскурзия до Плевен! Много далеч, да. 70 км, мога. Аз съм хайла много по-далече, не са състезание. Къде? Пазарджи. Пазарджи. И пък до Руси. Руси е много далеч. Тръгнах нищо. Реках, видях Румъния. Да, и той ми каже, румънци, лапи. Ще ги набиде. И трябва да идем до там. До горското, на кратко, ма те не знаят къде е горското. И сега отиваме и се върнем после. Кучи, талисмана на Бразилия го кръстихме. Не обиждай противците, той циганско куче. И така, стигнахме до шатото. Има басейн и ми... Бърз скок в басейна и да тръгнем. Айде, първа си ти. Не. Първи са най-смелите. Аз съм подскочих на един остров в морето. Да, лятото. Лятото аз тук ходих над 20 пъти. Да, аз тук смея, знаеш какво? Да си завърна крака за една гигантска топка и да скоча. Его и Марти. Как нарече? Шишкавицата. Да. Това е Мартин Шишкавица. Не, динята. Тука, там си чакаме. На стълбите. Про кои други? Айде да чакам другите, но там сами. Те не са разбрали точно там трябва. Сърче! И каза как и мисли се стои на някакъв. Как са блъскани. Здравейте, това е продължението. Това е нецензуриран клип. Ей да тайба, шинката тайба. Ще щупат тиквата мазна. Селфи! Той нагледа. Това е наш фен. Това е нашия автобус, Така, ето го автобус. С който ще пътуваме. Те напълниха и боя. Бъркаме автобусите. И шамайки спряни. Кой е нашия автобус? Кой е нашия автобус? Този. Не може този. Той е пълен. Да, той е пълен този. Не знам, защо да скача? Той ни да каже. Да. Трябва да се мерим задните. О, да. Не много. Не много. Не, никой не става. Аз и аз. Няма да телевизор. Или аз да дойда. Пеца и тук. Да знаеш ли, аз нищо сладко, баба ми каза. Типа... Хора, гледайте! Помните, миналия клип казахме, Казате сме много факти да сме един клас. и каза ни напредните седалки, Защото и на нас бойци не става лошо. И ако на вас не става лошо. Мартине, тук! Помните хора, че в миналия клип показахме в края слонче. Сега ще покажем
Лъвче! Спечелихме го от игри. Бой на зомбита. Трябваше минимум корд 70 и някаква шедайта. О, чакайте, развънавай. Бамани се трансформираме. Сега ще се върнем. Той звъни на някого. Госпожата, виждате. Да, и аз. Ало! Мамо, спеше ли? Съжалявам, че те събудих, ама да ти кажа, че се качих в автобуса. Добре, айде, чао, мама. Събудих мама. Той е голям смешен. И така. Повече сме. Ето. Толкова е грозен. Да, ама скоро в Троян ще има Лидъл. Поне се надявам. Тук има. Има и Била, Пени, Лидъл, Бони. Нали знаеш рекламата? Бони оборот. Да, Бони оборот. Може да ми пейте, че... Той ще се грижи за нея. Напиши си на сте го знам. Вие знаете ли оная приказка, в която един юнак има задачата да изоре една нива? Да, и едните лета путнали в слънцето, защото той заспал, да. Я снимай слънцето, да. Нямам клипи, ще окажа. Снимай слънцето. Където? Зад планината, зад тази уличка. Да ви стане. За тази уличка. Да, урвичка. Ядохме хрус, майчица. Прави се. Изядни. Снимай го да им стане гадно на корицата. Така, това е гадно сега, нали? На мен ме е гадно. Чакай, бе! Не мърдай! Още от Ловеч, бе! Снимай Ловеч! Това е Плевен, бе! Бе, Плевен! Това е Плевен, бе? Защо съм? Той е на 30 км в Ловеч. Стояни Плевен с 30 км. Ти коя година? Така че... Бензиностанция Петрол! Много яко. Като бензиностанция света! Тя ска Пенчо. Тя Димитронка! Тя се казва Иванка. Той се казва Ангел. Той се казва Лъчо. Той се казва Мартин. Тя се казва Димитровка. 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 И Димитринка. Това там е Теса. Това там е телевизор. Чакай, бе! Аре, дай за малко, бе. Шпионски камери. Дай за малко, моля там. Аре, дай за малко, направи нещо, бе. Надявам се това да се чуе. Очаквайте, когато влезем в Плевен, ще ви и така. Ние ще ви заведем. Сега се върнем. Нещо му така. Петко ме тук. И...
Ето го музея. Сега първата ни спирка ще бъде това. Какво ще падне? Левче! Само левче ли? Не, дай ми го моля! Ай, Габи! Левче! Не. Фалшивлето и левче. Да, фалшиво е. Ами те и толкова. Усети ли? Чакаме и няма да дочакаме. Няма ще го вземе. Като ще в сумата! Никой друг. Ние сме в музея. Ще мълчиме, моля. От тия, които са от моя клас, там ви казват какво виждате. Вие тук дори не знаете какво. Пари. Але ги гепам тук. Да, бе. Това е първия век. Това е жена, бе. Това е жена? Възстановка на череп на жена, 40 годишна, село Садево, Плевенско. Стига се. Това е много яко. Ей, тук аз се намирам над моята къща. Аз се намирам. Ето. Те се снимат. Слава. Коли можете да се храниш? Аз не се храня, държа опаковка. Това беше госпожата ни. Чао. Чао. Крадиха една змия. Не, опасно, обаче добре, че няма такива, иначе ще запровърте. Това е най-яката екскурзия, която... Ами той щом ще ми дача. Това видяхте змията? 4 метра. О, да. Хора, вижте, аз такава ми беше реакцията. И това беше от нас. Чао.